И здравей, Андитус. Това е моята кандидатура за JustCraft. Сега първо да започна с главните работи. На колко години съм на 13,5 съм, скоро ще навършвам 14. Няма да снимам в сървъра. Тия дни няма съм много редовен, евентуално ако ме приемеш. Тия дни няма съм много редовен, понеже ще ходя на гости през ваканцията. И няма съм си вкъщи, няма мога да снимам. Да, не знам дали ще снимам. Всъщност, да. И така, да започвам с кандидатурата. Това е моят синглплеер свят, който се оцелявам. Тия не ги гледайте, тия после ще ги покажа. И така, надолу ще такова, само че не мога да видя. Така. И така. Първата ми къща, това е моята къща, където се оцелявам аз. И ми лагва, не знам защо. Това е къща рум, къща чест рум, да знам. Нещо такова. И тук така ми е чест рума. Тук така са ми по-важните работи. И тук се отваря, защото е трапе чест. Леглото ми, чай да спа. Така. Аз май съм на peaceful. Да. Няма значение. Ето, това е втората къща. Това нарочно съм го поставил така, висящи колони си едно, нямам. Кеф има. Тук трябваше да има турча. Оп. Така. Това. Така, изглежда. Отвътре няма нищо. Абсолютно нищо няма. Така. Сега, да преминем към следващата къща. Тая идея за тази къща е напълно изкопирана от Сакадал, аз си признавам. Просто си украсих къщата и единственото блокче, което съм щупил в тази къща е това. Сега ще ви покажа кое е. Това тук, понеже иска да се качвам най-нагоре. И да от тук така, по принцип, когато се ме вървя с повече ФПС, с 80. Но не знам защо така ми лагва днеска. И от тук така се скача. Сега ще ми лагне. Добре. И от тук така да си гледам селото. Така. Сега, тази колона. Нещо като порта. И така, направих, за да много празно седиш просто. Нямаше абсолютно нищо тук. Абсолютно нищо нямаше и викам, чай, сега тук ще построя една колонка да има. Сега да преминем към фермите. Моята идея беше всяка ферма да я направя с различен дизайн. Понеже това дърво тук беше на мястото на този фенс. Така беше. Тук така отдолу имаше... Чай, сега ще покажа. Бъгнато беше селото просто. От тук така дърт и от тук така беше това. И аз не мога да се качвам просто. И... Чай, сега го правя. Че ма дразни. И така. Не може да се качвам. Ви пак мълчи си крафим долу мените. Така, да започвам с фермите. Това отпред така. Това е последната фермичка, която бях направил. Ето как изглежда. Не знам това бък ли е, вижте. Без да падам във водата, спринтвам си. Опа, този път паднах. Няма значение. По принцип така. Хоп. Пак път. Няма значение, първият път видяхте. Ето как изглежда отвътре, ето как изглежда отвънка. Опа, затвори се. Ето следващата. Тази по-рано я направи, доста по-рано. Тук стълбички, стълба, така. Оградки. Фенсчета. Ала-бала. Джакузита. Така. Не знам сега, що си обирам фермата. Няма значение. И тук така изглежда така. Така. И така. Лак. И така. Сега кравките. За какво така лага, бе? Кравките няма. Яще. Радвайте се. Това. Още сега следващата ферма е слаб. Да. Тук така. Слаб и слаб. И така се влизаш в фермичката. Затваряш си портичката, дали да пресят мобовите. Взема малко съвреме, обираш си я и се таковаш. Сега това е най-голямата ферма. Беше голяма ферма за уит. Тая скоро ще направя... лак. И тая скоро ще направя някакъв друг дизайн, не съм измислил.
Така. Тук са стълбички и слаб. И тук така се влиза. Обираш си фермата. Чести сега, пак ще първам това бък. Не става. Няма да спървам повече. И това беше цялата ферма за уит и по принцип аз не съм променял фермите за какво бяха. Значи тук беше моркови, картофи, тук беше всичкото уит. И така, аз не съм ги променял. Така. Както са си, така са. Добре. Още ферми мисля, че имаше. Значи тая показах. Тая до къщата не съм показвал. Тая мисля, че беше... тая показах, Не, тая не съм. Но тая беше първата, която направих. И вижте как изглежда. Кеф, мене. Тук си има прак порът. Тук така. И се качваш тук. И тук си побираш. И за какво така ми лагва? Добре, това беше от моята кандидатура. Надявам се да ме приеме. Спирам клипа, че много ми лагва.